Здравей, YouTube, ние сме Дамега с Майнкрафт. Аз съм Dark Tales. И в момента Гойнт го няма с мен, но ние ще продължим с клипа. Па! Ами кажи, че втори епизод е. Да! Втори епизод на Survival Craft. Double Survival. И с мен са същите хора, освен Гойнт. И сега в този епизод мислим да копаме. И продължаваме нашето епично копане. Когато не снимахме, умрях поне 100 пъти. С цел да стигна 30 левела, ама не става. Тук има ирония. Тук съм, бе! Умни. Да. Беше толкова циганолява. Ирония, има ирония. Чакайте, вие обрахте ли айрон от печките? Ние ще го сахме за тебе. Супер! Не. Все пак отивам до хлама. Не сте го взели, бе. Аз го взех вече. Има още глупости да се пекат, бе. Сега слагам и моя айрон и злато. Това. Приеми. Ще направя и така. Това е Гойнт ли? Не. Настройки на груповата игра, чата. Искам да е скрит. Какво е това? Спана? Някаква глупост? Да, глупост. Аз продължавам тук. Редстон. Намерих редстон. 20 нива! Мара. Не бе, 7. Диамонти, Да знае. И пак, що сега говориш за това? Не се казвам, че ще казвам, че не скъпим. 20 левели. Еее! Редстон. И колко от мене? Хора, ако искате
копаме през целия епизод. Да не купам на влязно през целия епизод. Оф! Момент. Чата ще е показан. Аз имам това. Да. Ще бия малко животни и чудовища. Гроба! Внимание, мина! Внимание, мина! Направих ми гроб за мен. Покажи кръста. Дими каза, да се качи Ники на кръста, да видиш какво пише там. И това е Мира Арко. Това е... Неговия кръст се издига! Издига! Чрез гориво от прадня. Ето тук е погребан той. Прекалено много пол, 52 долара и 13 цента. Аз имам 1 долар. 123 долара и 1 цент. Да. Тук има някаква табелка. Гроб на Аркон 751. Падна в гроба! Внимание, Аркон падна в гроба. Овцо! С 8 диаманта се разползва. Искам да ги изкопам! Искам да копам с теб. Моля те. Чакайте, аз ги купах 5 диаманта. Ма приеми. Аз съм Миньор Дарк. Миньор Дарк Тайлс. Миньор Дарк Тайлс иска да копа с теб. Прати пак. Аз се опитвам. Да. 5 диаманта. Да продължаваме напред. Напред. Не назад. Лаги! Хора, искате ли на Маджоин? Да снимаме манинко. Я пустите ме, тя ще помогнеш. Айде. Да, ще се върви. Колко е? В 8 ниво, стоям на 12. Аз отредно нямаше. Тук има някаква резистенция. Аз съм на 11. Диамантите и емералдите дават най-много пари. Нека повече цента. Лаги! Диаманти. Лаги! Те да си лаги, добре. Аз като щупя кабелстон и не ми го дава. Бъгнато те. Пусни го на паза и излезе с първа. Драги господа, ни за малко ще... Добре, хора, спирам за мъничко. Тук съм, хора. Отново и мисля, че вече няма... Да, няма, супер. Имам колко редстон намери. Имам 155 редстон. Маме, и колко имам 62 цента. Колко пачка е, кой не стане? Напред.